която успеха за Берое бе подсигурен в 88-та минута, а в 25-та в днешния дуел Зарали излизат напред в резултата. Франческо Селесте не успя да се справи от 11-те метра. Достатъчно време за Густаво Каскардо да овладее топката по десния фланг на нападението на зелено-белите. Като официално предупреждение. Даване в наказателното поле. Възможност за Берое, резултата да бъде изравнен. Гол е факт. В 77-та минута този път Берое стига до равенството. Автора на попадението за Зарали е Лучано Скуадроне. Пишат на два пъти. След Франческо Селесте, сега е Лучано Скуадроне. Е в списъка с голмайстори.